разрушителна машина, която е от производителя, са произведени само 5 бройки в света. Една се намира в Австралия, една в Канада, две в Германия и нашата на Ростер собственост е тука, като тя е единствената с 2 метра по-висока стрела от другите, възможност за реална работа на височина 38 метра. Пред вас показахме как сме избрали метода на разрушаване. Преди да се пристъпи към демонтаж на всяка сграда или съоръжение, се избира подходящ метод, като тук водещата причина при нас да изберем този метод на демонтаж е безопасността на хората, на персонала и на околното пространство, както и най-малко въздействие върху околната среда. Както видяхте, демонтажните дейности протичат само изключително с техника, без участие на хора, ръчни дейности и така нататък. Не се допуска смесване на строителни отпадъци. Демонтажа протича контролирано. Нарочно сме направили така, че да започне да падат малки парчета, а не цели огромни парчета, където не може да се контролира оросяването или шума. Това е целта на тази дейност.